се казвам Цети. Виктор. Виктор, вие сте семейство? Да, да, да. А, да, да. Нещо да кажа, че за родителите дам са. Някой ден ще се видим. Ще видим скоро. Добре, айде тогава, успех. Айде. А просто гледайте и двамата. После ние ще ви донесеме до вратата по всеки начин, нали? Има ли таки деца да. Контрат? Има малко се напът. Аз ще ви тези от тук, е така да речем, слагаме двата крака. Ръцете са ни хванати от тук, главата ни е назад. Като скочим е първата работа, която да направим да съберем, така те да... Stocky!
Много яко! Много яко! Много яко! Ама аз въобще не усетих! Това беше и чупиш кръста на кръка. Аз се чупиш кръста на кръка. First of all, why has man given such importance to pleasure? Why man, throughout the world, has given this extraordinary importance to pleasure? Why? Continuing, pursuing, everlasting pleasure.